И здравейте хора, аз съм Нища Бро и добре дошли във втори епизод на Евротрък Симулатор. С кой? Никола. И също така искам да питам, туалет на хартия имаш ли, че не ми свърши? Що? Да, имам. Добре, дай едно руло през прозореца. Добре, 2 лея. Еми, 2 лея аз имам в евро, те чай чао. Окей, 2 евро. 2 евро ли? По банка или? Добре, стига с самата пилиства вече. Караме от Амстердам до Брюксел и така. Между другото... Това вече го снимаме за не знам си кой път, защото нашето момче Аз... пъти се преобърна. Да. Един път така стана, че малко родителите ми провалиха записа. И общо взето мисля, че някъде за 4-ти път почваме. Да. Между другото... Така че подобрихме рекорда от първия епизод. Да. И между другото, пътите, в които се обърнах, забравих да ги запиша. Ама този път, дето сега, нали се застроявахме, го записах. За малко ще да се обърна, за малко той ще да се удари в мантинелата, ние в мантинелата в стената. И се запозна с нов приятел, не име кой е. На име А. Знака. И той какво че показва? Стоп? Да, показвам надпис стоп. Еми брат, ние май вече стигнахме, 2 минути клипа, ами добре хора, айде чао. Свършихме курса. Това наистина стигнахме, виждам града вече. Не, Аз го виждам. до някъде и аз. С увеличен мап съм за това. И аз те, вече. Тук ще има камера, така че внимай. Не искам да ме губя за 4-ти. Аз не искам да се обърна. Много искаш. Ти гледай бордюра да не се запознаеш. Със сигурност ще запозная. Знаеш ко? Аз ще го включа в клипа. Това. Айде, Пак се запозна с бордюра. пак се запознах с бурджура. Направо много добри приятели с това. Между другото, аз ще го включа в клипа. Добре. Ще има смях. Мали! Кой е запознали с мантинелата? Не, с стълба. Тя свети ли? Не свети. Добре, остави доставката вече. Добре. Така приближавам екрана да гледам. Не. Аз идвам, не бой се. Докъде караме сега до Амстердам ли? Да. Ама, добре, ама не е честно. Откъде на къде? И аз те викам. Така, Откъде на къде? рекламка ще има ли? Ще има. Що пък да няма? Да. Така. Амстердам. Така да видя картата. Не тук. Така. Така, давай. Да завиваме. Дай. Ще карам с 43 км от час. Искам да видя кога ще ме настигнеш. Еми. Другия век може и да стане, викаш. Може, а може и да не може. Почти се запознах с стената. Ти в Амстердам се запозна с нея. Да. Виж бе, тя защо чак тука. Сигурно иска да види. 50 евро глоба. Какво? Караш с 40 км в час, ограничение 50 евро глоба. Аз карам с 50. Аз карах с 41 км. Караш 40 км минус
Но ние сме в Белгия. Сета е. Добре, спирам, за да може малко да навакваш. Ама чакай, че мантинелата нещо. Абе, добре, той кормил се поудява. Мисля, че идва Logic Map. Карам точно с 90. Аз карам точно с 80. Значи намали. Да видя кога ще ме настигнеш. Да, добре, давай. Loading map. Потънал в земята, браво. Пак ти казвам, това само в България може да се случи. И още една реклама. В момента. Това. В момента знаеш колко карам? С колко? 69 км в час. Добре. Чакай, сега влизам в играта. Че от рекламата ми. Директно спирам, защото ако я споря, аз като стигна в Амстердам, ти ще я половината път. Има някаква такава възможност. Ето те, виждам те, идваш. Не съм много сигурен. Ето те, бе, задмивай. Я намали още малко от амина. Абе, ние влизаме между другото, влизаме в Амстердам. Ти наистина ли? Да, сериозно. То май наистина. То се вижда на картата. Сериозно, ние влизаме в Амстердам. Можеш и безумие. Ето го и чичко полицай, ще ни го убили. Завоя на смъртта! Но... Прав съм, че това е завоя на смъртта. Тук се обърнах. Обърна се. Аз съм много завой се обърнах. О, брат, моята добра приятелка в стената от Амстердам дойде да се видим. Мари! Чакай, че пак ще стане джингав. Чакай, че пак ще стане джингав. Ето пък, гади си, Светофара ме поздрави за добър ден. Ба, си 300 удари. Аз ли? Да. Нали? Ти почти сигурен, бе. Какво викаш? Ти почти са с години. Аре бе! Ма нали сме тука? Беше време. Това до Берлин. Правилно ли? Ами, имаме... имаме време. Давай. Правилно. Добре, чакай само... Добре. Още една реклама ли ще ми даде? Берлин, Амстердам. Давай да го направим. Айде. 3 курса на клип. И курса като два от тия курсове бяха по 5 минути. Да. Даже по-малко. По 4. Много малко. Ама за сметка на Аз се запознах с тука с вратата. Викат ми вратата. Берлин, Амстердам и Амстердам, Брюксел са абсолютно еднакви. Виж на мапа. Ти къде отиде там, бе? Трябваше да избегна камерите, за да нямам тилски. Добре, а? Сериозно, искам да видиш на мапа, че Амстердам Брюксел е абсолютно също като Амстердам Берлин. Не, сериозно, виж. Аз не бих казал така, ама окей. Не, абсолютно, моят екран са абсолютно еднакви. Окей. Да ме чакаш. Добре, средна скорост карам с точно 80 км в час. Добре, ще гледам да спазвам ограничението. Гледнеш,
Ай, давай. Дали ще се таковаме клипа? 50 км в час ограничение, аз карам с 90. Аз карам с 40. Кой ще каже за дрифта ми? Аз се чека много да го видях. Бам! Ударили са. Почти. Чакай, че аз малко щях тук се ударя. И Ай! газ да видим какво стана. Завърчах. Колко познато. Айде, врачет, аз тук да ставам. И 11 минути път вече. Да, брат, именно по ная точка, дето е лазерен мерник. Какво викаш? Не знаеш ная точка по средата на това, дето е като лазерен мерник. Аз няма в момента. Именно. Какво ще стане, ако те оцеля? По-добре да не разбирам. Чо, че По-добре трябва. да не разбираме. Чо, че трябва да почне клипа на ново. Да. Ай, спрях рязко. Мали, чакай аз да не спра. Ще стане екшен. Бе, няма так гледам. Ей, спирай, изчакай ме. Ага. Не искам... Този епизод не искам да е на две части. Затова трябва да карам с 130. Моят резервоар е наполовина. Мое е доста по-малко от половината. А спането ми е критично зле. На мен ми е на жълто-зелено. Повече на жълто. Така, брат, ако спадаш ограничението, ще ма минеш. Това е най-голямата шега, която сме използвали двамата. Брат, ара не се гниме. Добре, бе, спазвам ограничението спокойно. Няма как да не спазваш ограничението в тази игра. Когато си извън града, да. Брат, спирай на бензиностанцията. Ага. Човек, буквално ако не спрем, аз няма да завърша курса. Брат, клипа вече става 13. Не, то вече е на две части. Късно вече. Не, ще можем. Не, няма да можем, защото аз добавя гафовете от... Да, морето! Не, това не е морето. Не, ще можем. Аз ще добавя гафовете. Няма да стане. Знаеш ко? За петия епизод ще направя петия епизод, след него шести епизод ще бъде с всички гафове. Нали? Това е добра идея. Морето! Сериозно спирай. Карам с 90 км в час от няколко минути и едва се настига. Първо бе, водиш ме с 0,5 км. Вече е 14 минути караме. Супер. Но верам, Печо, ти чувал ли си една игра Forza Horizon 3? Ко? Не. Forza Horizon. Не. Хоро ли се играе там? Какво? Има хоро ли се играе? Не, Forza Horizon е с коли, с абсолютно всяка една кола в света. Можеш да имаш буквално, можеш да имаш всяка една игра и общо взето